Полицаи, пожарникари и охранители излизат на протест във връзка с орязването на социалните им права. Недоволните се събират в този час в градинката пред Централната баня в София. Социалното министерство и президентството, а там е нашият репортер Анелия Митева. Здравей, Анелия! Добър ден! Точно така, точно в 14 часа служители на сектор сигурност се събират тук пред Централната баня в столицата, за да изразят недоволството си от така коментираните промени относно техните социални права. Протестът е реакция на информацията за обсъждане и подготовка на ограничения на социалните им права. Мерки, обсъждани от служебното правителство, една от конкретните искания, заради които е организиран протестът, е идеята да се въведе минимална възраст за пенсиониране в сектор сигурност, както и да се намали размерът на обезщетенията при напускане на системата. Тук до мен е господин Светослав Попов от синдиката на МВР, който ще ни каже какви са вашите конкретни искания. Добър ден, зрителите на TV News. Нашите конкретни искания, за които днес сме се събрали тук с колегите, не само от нашата синдикална федерация, която е най-голямата в МВР, но също така и с синдиката на служителите в затворите, са: на първо място ние искаме незабавна оставка на социалния министър Христовков, която нашето искане се основава на това, че предлаганата от него социална реформа, за която вие току-що споменахте, и предложенията, които бяха внесени в Министерския съвет, са взети без никакво участие на синдикалните организации. Не само в... На следващо място искаме да има социален диалог с синдикалната организация, когато бъдат взети тези решения. И на трето място искаме да бъдат приети всички подзаконови нормативни актове, които са съгласно новия закон за МВР и които трябваше в 3-месечен срок от влизането му в сила от 1 юли да бъдат приети. Това са подзаконовите нормативни актове, касаещи социалните права на служителите в Министерството. Благодаря. Сами чухте конкретни искания. Служителите на сектор сигурност са категорични, че ако и днес не постигнат желания ефект, протестите ще продължат. Ние оставаме да проследим какво ще се случи тук с шествието до Министерството на труда и социалната политика, след това и до президентството. Благодаря ти, Анелия. Анелия Митева наживо от протеста на полицаи, пожарникари и охранители заради орязването на социалните им права.